Вече сме наковали самите летви. Разстоянието между тях е такова, каквото сме го изчислили в началото на нашето размеряване. Сега остава да разчертаем самата скара, преди да почнем да полагаме керемидите. Много е важно да се знае, че предварителната подготовка спестява изключително много време при реденето на керемидите. Много често майсторите си мислят, че могат да наредат керемидите без да са разчертали предварително покрива. В един момент се оказва, че са засукали наляво или надясно редовете от керемиди и вместо да върват по права линия от стрехата към билото, тези редове върват като гасеници, което едно, че нарушава красотата и визата на покрива, другото не винаги е правилно. Затова, за да се избегнат всички тези недоразумения, е необходимо летвената скара, която сме наковали вече, да бъде разчертана. Как става това нещо? Крайна дясна керемида, когато се полага върху скарата, стърчи 4 см извън равнината на челната дъска. Самата керемида, странична дясна керемида, е широка 33 см. От нея, като извадим 4 см, които излизат извън равнината на челната дъска, получаваме 29 см. Тези 29 см ще ни служат на нас като основа за разчертаването. На първия ред на стрехата, където ляга първия ред керемиди, от края на летвата отбелязваме 29 см. След това от тази точка отбелязваме един път 90 и после още един път 90 см. След като тези белези трябва да бъдат в средата на самата летва, т.е. те трябва да лежат на една права линия. Първият белег, който е на 29 см и следващите два трябва да са в средата по средата на дебелината на самата летва. Нашата летва, ако е 5 см, те трябва да лежат точно по средата на 2 см и половина. След това вземаме една летва, която е с дължина около 3 метра, 3 метра и половина. Приковаваме я с гвозди в началната точка, където е отбелязана. И горе-долу в средата виждаме къде ще се засече спрямо средната точка, която отбелязахме. Долу в основата. Тук ще използваме правилото на равнобедрения триъгълник. Горе ковем един гвозди. С него отбелязваме върху най-горната летва един белег. След това отковаваме гвоздия от началната точка и го пренасяме на разстояние 1,80 в началната точка в другия край на основата на равнобедрения триъгълник. Приковаваме я тук и отгоре търсим да засечем с белега, който сме поставили от крайната дясна точка. Ако не се засичат двата белега, отковаваме горния гвозди и повтаряме операцията. Какво целим с цялата тази операция? Целим да намерим пресечната точка на двете ребра на един равнобедрен триъгълник. Когато тя ги съединим с средата на основата на равнобедрения триъгълник, получаваме прав ъгъл, т.е. височината в равнобедрения триъгълник ни е и медиана. Това правило използваме за намирането на прав ъгъл спрямо стрехата. Още веднъж да повторим. Летва с дължина 3 метра, заковаваме в началната точка, крайна дясна точка. Ковем горе един гвоздей и бележим върху летвата. Отковаваме долния гвоздей и го преместваме на 1,80 наляво в другата начална точка. С същия гвоздей отгоре се опитаме да ги засечем двата белега. Ако не ги засечем, преместваме горния гвоздей, така че да могат да се засечат двата белега. Тази пресечна точка на двата белега свързваме с средата на основата. Това е височината в нашия равнобедрен триъгълник. След като сме определили прав ъгъл спрямо стрехата, трябва да направим следната проверка. От горната пресечна точка на двата гвоздия връщаме 90 см надясно. И от тези 90 см трябва да проверим дали до края на летвата имаме 29 см. Ако имаме 29 см, това означава, че сме работили качествено и добре и означава, че ще може да използваме странични керемиди. Ако обаче разстоянието не е 29 см, то означава, че не може да се използва странична керемида и ще трябва или да се преработи конструкцията, или да се направи обшивка с ламарина за странично оформление. Приемаме, че сме работили точно и че това разстояние горе при проверката се е оказало точно 20 см. От тук нататък какво следва? От горната пресечна точка започваме да разчертаваме целият скат през 90 см.
Също така, долу на първия ред на стрехата разчертаваме през 90 см. Защо през 90 см? Ами, защото 90 см е равно точно на ширината на 3 керемиди брамък. След като сме разчертали по най-горната летва и по първата летва на стрехата, белези през 90 см, с чертилка ги свързваме съответните точки и получаваме белези и по междинните летви. По този начин разчертаваме самата летвена скара през разстояние на 90 см под прав ъгъл спрямо стрехата. Когато започнем да редим керемидите, това са опорните точки, които ще ни помогнат да наредим правилно керемидите, да не засукваме редовете и съответно да се получи красива визия на покрива накрая.